продължаваме напред. Така. Ако трябва да съм честна, аз вече толкова съм ги объркала, че не помня точно какво беше, но сега ще ви покажа всичките останали малки неща. Така, имам два продукта на Bia Bombshell. Също американска марка, ето ги, която тук в България няма, до сега не съм тествала. Едното е база, която е много приятна, мен много ми напомня на Maybelline Color Tattoos, особено на тази, която е On and On Bronze. Изглежда така. Надявам се да вижда на камерата. И база с червил. И познайте как мой любим лилав цвят отново. Да. Червилото в интерес на истината малко ми е флимзи, защото не знам дали се вижда. Ето така прави. И не съм много сигурна какво ще се случи с него. Надявам се да не го изтърва някъде и да не се оплескам. Но това са двата продукта на Bia Bombshell. Ето така изглежда като лого и марка. Друго нещо, което супер много ми харесва, е на Kaylin. Ето така. Това е Art Touch Tinted Lip Gloss. Много прекрасен цвят. Много прекрасен цвят. Значи сте ще са знаели какво харесвам аз, тъй като е отново розов, прекрасен, много хубав Tinted Gloss. И него съм го ползвала веднъж. Не от най-трейните неща, които съм ползвала, но в Ipsy-то имаше NYX Butter Gloss. Розовия. Пробвам на тази ръка. Така изглежда. Много приятен. До сега не съм го тествала в интерес на истината. Отново много съм чела за този продукт. Знам, че в България го има. Този е в BLB01 Parfait. Цвят. Много приятен. Много хубаво мирише всъщност. Така че Definitely ще бъде тестван и ползван. Много обичам розовки неща за лятото, така че колкото по-розово, толкова по-добре. J-Cat, марка, която никога не съм ползвала, дори не съм чувала. Това се води Wonder Lip Paint. И това беше първото нещо, което тествах от кутията в момента, в който я преглеждах. С човчица мъничка е. И всъщност продуктът е доста течен, не знам дали може да видите. Аз очаквах да е нещо като лип тинт. Тоест, в момента в който го сложа на устните и направя ето така, то да застане там, да не мърда и да седи там вовеки. Не стана. Така че, ако трябва да съм честна, е леко разочарование. Така че не знам дали отново аз правя нещо грешно или грешката е в продукта. Ще видим, само веднъж съм го тествала и то само, както казах, в момента, в който си отварях кутиите. Но ще се престраша отново да го видя. Остава червено на абсолютно всяка. И последното нещо, което мен много ми харесва, е от City Color Be Matte Lipstick, който е много нюд, много прекрасен, много пигментиран, много матово червило. В интерес на истината мен много ми харесва като нюд, само че доста изсушава устните. Така че, както почти всяко матово червило, така че е добре да се ексфолира, хидратира и тогава матово червило и после като се свали пак хидратира, ексфолира и така нататък. Сега, малко очи. Нещата, които са за очи са първо четка. Та-да! Четката води се Crease Shadow C476 на Crown Brush и е много мекичка и много приятна. Dual Fiber Brush е. От едната страна е пенсил, която е за по-очертаване, а тази е за по-блендиране. Много е мекичка, до сега не съм я ползвала в интерес на истината все още, тъй като имам 2 или 3 такива подобни. Но много ми харесва, тъй като е доста качествена като изработка и се надявам да не се разпадне. Следва нещо, което много ме впечатли. Отново на Kaylin, както и липглоса, този, който ви показах, води се Eye Polish. И се води 05 Orchid Just Mineral Eye Polish. Много приятна опаковка. Това е малък апликатор, който
както виждате, доста добре слага продукта. Продукта вътре е пигментиран прашец. Много приятен цвят, много ми харесва. Отново за лятото като бронзант. Аз всъщност дори си мислех, че и като хайлайт на по кожа с тен би бил много, много, много приятен продукт. Така че още не съм го тествала, не знам колко много издържа. Надявам се да издържа добре. Едно от най-големите ми разочарования е това. Тарина Тарантино е марка, за която Катлин Лайт говори и знаех, че ще имам очна линия, но хора, този цвят очна линия е безумен. Вижте. Спаркъл. Very спаркъл. Ще видим. Не знам. Не знам как въобще ще го преживея. Изключително, изключително лъскав е. Не знам дали камерата го вижда, но вътре има розово-зелени шимари. Трябва много, много смело да се пробва този продукт, но затова е ипси. Да пробваш нови неща, нови марки, нови продукти. Може би някой ден ще ме видите с такава очна линия. Последното нещо, което се маже на очите, е на Mika или Mica Beauty и е праймър за очи. Много приятен като текстура, доста кремообразен. Не съм го тествала също, само ви го показвам. Също нова марка, която никога не съм ползвала, доста скъпо в интерес на истината. И така, другото, което много, много, много ми хареса, е хайлайт на Doll 10. Хайлайтер илюминатор в шампейн. Изключително приятен като цвят. Кремообразен е, не е пудра. И е много, много, много приятен, като се нанесе, има усещане на пудра. Напоследък доста го носят, камерата ми ще изобщо не вижда, но изключително приятен, много сатъл хайлайтер. Спирала една на Model Co, един брой, мини вариант с много прекрасна четка. И втори брой на, това беше, ако Тарина Тарантино ми беше разочарование, това ангели запяха, разни перца полетяха на Tarte Lights Camera Lashes. Спиралата невероятна е. В момента съм с нея. Много, много, много. Четката е много приятна. Много лесно се слага, много лесно се сваля, което за мен е много важно. Не флейква по никакъв начин, цял ден може да се спиралата без никакъв проблем. Размерът е доста мини, но определено е нещо, което заслужава си. Сега, останаха само неща за коса и за лице. Почвам с тези за коса или лице. Коса или лице? Лице, коса, лице, коса. Айде за коса. Два спрея. Единият спрей е Oil of Morocco на Marc Anthony, който е hair spray, т.е. лак за коса. И този е на Eva NYC, който се води Surf Up Texture Spray. Пробвах го този в интерес на истината. Сега ще видите, искам да ви покажа на камерата колко силно пръска. И тъй като моята коса, както най-вероятно се вижда или не се вижда, е доста кадрева, много исках да стана такъв Beach Babe Wave. В смисъл цялата да е такава лека, намачкана. Малко ми суши косата. Така че ще продължа да го тествам и ако има подобрение, отново ще споделя. Така, друга коса, Hair Chalk на Kevin Murphy Color Bug. Изглежда така и е бронзов. Не съм го тествала още, дори не знам точно какво искам да правя с него, но все пак вече има Hair Chalk. Значи изкуствени мигли и Hair Chalk. И така, друго. За коса на Bumble Blow Dry Repair Serum. Миниатюрна версия на Leave-In крем на Bumble. Много време искам да ги тествам, така че това е добър повод. Дали се заслужават изобщо парите, тъй като специално в България ги има в магазините на Sephora ги има и в магазините на Estée Lauder също ги има. Така че надявам се
заслужават паричките. 2 крема за ръце. Luxury Hand Cream на Mitchell & Peach и на Fix and Rouge също крем за ръце. Никога не можеш да имаш излишък от крем за ръце, така че чудесно. И останаха 4 продукта, които са в ипситата на марката Nourish Organic. Напоследък много искам да почна да използвам по-sustainable, органична козметика, така че това е добра стъпка. 4 продукта са Full Size Face Cleanser, който е с Cucumber and Watercress, краставица и кресон, пример. И кресон, може би. Има алоe вера, краставица, watercress и идеята му е, че 100% натурален, USDA Certified Organic. Penetrates deep into pores to dissolve dirt, oil and makeup. Също не съм го тествала, но high hopes. High hopes тук. Останалите 3 са Argan Face Serum, Face Lotion и Eye Cream с авокадо. Face серума е с Pure Hydrating Argan Face Serum с Apricot и Rosehip, с кайсия и Rosehip е шипка, примерно. И Face Lotion с Argan и Rose Water. Normal to Dry Skin. И eye крема е с авокадо и арган. Всичките са отново 100% натурални, Certified Organic, така че High Hopes още нищо не съм тествала. Много се надявам да са страхотни. Само съм ги случвала, в интерес на истината не мириш много хубаво, но something's gotta give. И последното нещо, което имам, мисля, че това приключва този невероятно дълъг хол, е на Skin Iceland. Кърпички, която вече след всичките случове аз използвах, една изглежда ето така. Много добре попиват, премахват грима. В малко пакетче, аз много обичам такива малки кърпички, които можеш да си вземеш. На фитнес, на пътуване и така нататък. Така че тези също са с Glacial Cleansing Cloth с White Willow Bark and Cucumber Extracts. 10 кърпички има вътре. Това е. Много ви благодаря, че го изгледахте. Надявам съм ви била интересна. Коментирайте отдолу, кажете ми ако имате някои продукти от тия всичките, които бихте желали да ревю на малко по-обстойно, да ви кажа малко повече за тях. Има марки, които в България принципно ги няма и само в щатите, така че не знам това доколко ви е интересно. Аз принципно обичам такива да тествам нови неща и нови марки, които изобщо не съм ползвала до сега. Така че, както казах, High Hopes. Много ви благодаря, че бяхте с мен. Много ви благодаря за отделеното време и страхотен ден или страхотна вечер. И елате отново, надявам се да ви хареса. Дайте ми там зап, ако смятате, че съм добра в правенето на видеа и трябва да продължавам да правя видеа. И много ви благодаря. Благодаря.